Добър ден, ние сме от Горски. Документи за дърводобива на гората. Инспектор Станчо. Колега, дойде документи за трактора? Нямам. Машината? И за нея нямам. Колега, конфискуваме. Как така? Те са на един приятел. Ма един приятел ми ги донесе са. Не! Добре, как може такова безчинство? Това е беззаконие! Има ли книжка? Има ли това? Ма за това не трябва книжка, то е 4 коня това. Имай го. За другите части документи имате ли? Един приятел на него са. Взеха ми всичко ми взеха. Как ще преживея? За мотиката документи имаш ли? Ако и за мотиката ли трябва? От кога са тия нови изисквания? Европейски съюз. Това пробича на ескама. Ама това ще отиде по канал 1.